Здравейте! Приключих работата по оксиводородния генератор. Прави около 1 кубик на час. Така, сега ще го пусна. Ще запаля горелката. Апарата, който съм направил, има възможност за обогатен газ, който практически добавя въглерод към оксиводорода, защото иначе пламъкът е много силен и прегаря практически всеки един материал. Това е брауновия газ, а това е обогатения. С него може да се заварява, като реално погледнато се намалява температурата на пламъка. Ето горе как работи. Пламъка при най-високото изпускане на усилване на пламъка достига 40 см. Не знам дали се вижда на тази светлина. Оттам нагоре, когато се увеличи налягането, пламъка не е вече ламинарен, защото струята е много силна. Ето как се скъсява пламъка. Тук имаме една огнеупорна тухла. Която се разтопява без никакъв проблем. Цимента, бетона също подлежи на разтопяване. Благодаря ви за вниманието. Чао и успех!